Здравейте! Днес записвам как да играете Майнкрафт, компютърната версия на свой телефон с ето това приложение. Казва се Boardwalk. За да ви тръгне, ви трябва супер мощно устройство, за да може да играете. И нека влезем вътре. Ще изчакам малко и ще цъкна Play Demo. Така. И директно ме вкарва вътре. Аз вече си имам свят. И след малко ще вляза, но аз играя демо версия, нали знаете? Така, стартиране на демо свят. А? Добре. Ето, че тръгна. Виждате ли? Ето тук долу. С това се удря или се чупи. Това е Shift. Нали виждате? Shift. Shift. Това е чата. Това е вашето меню. Тук имате настройки, но те не са ви нужни. Ето ме. Това е бутона за Shift. Shiftваш. Удреш или чупиш. Този бутон е да слагаш работи. Или да се защитаваш. Аз играя демо версията, имам 43 минути още. Но това беше клипа, за да ви покажа как да играете компютърната версия на телефона. Ако имате акаунт в Minecraft в сайта, може да го вкарате с паролата си и да играете фул версията. И това беше от мен. Чао!